помолиме. Святи Боже, ние те молим в името на Твоят Син, за Твоята изцелителна сила, за изцелителната сила на Святия Дух. Святи Души, ние идваме със съзнанието и разбирането, че единствено Ти можеш да изцелиш тези хора. Така че те молим Ти да се движиш на това място и да изцеляваш хората по местата. Планините се топят пред присъствието на Всемогъщия Бог. Планините се топят пред присъствието на Всемогъщия Бог. Нека Твоето присъствие, Святи Души, да бъде на това място и да изгаря веригите на мрака. Нека Твоето присъствие да изгаря веригите на мрака. И докато аз се моля, Вие също се молете. Използвайте времето и се молете. Аз, Господи, искам Ти да ме освободиш от всяко проклятие, да разрушиш всяка верига на проклятие в живота ми. Всяка верига на проклятие, било то наследствена, по майчина, по бащина линия, нека да бъде разрушена в името на Исус. Всяка верига на грях да бъде разрушена. Аз си изповядвам греха пред Тебе, за да ми го простиш. Изповядвам греха си. Изповядайте греховете си пред Господа сега. Изповядвам греха си пред Тебе, за да ми простиш, Господи. Какъвто и да е грях. Какъвто и да е грях. Блудство, прелюбодейство, кражба, лъжа, омраза, каквото и да е, изповядайте пред Господа греховете си и Той ще ви ги прости. Кажи Му какво си съгрешил. Клел си хора, клел си семейството, правил си чародейства, каквото и да си направил, кажи го на Господа и Той ще ти прости. Признай го на Господа и Той ще ти прости. Признанието на греховете ни. Умий ни със святата си кръв, Господи. Умий ни със святата си кръв. Ние призоваваме Твоята свята кръв да ни измие от всеки грях. Да ни измие от всеки грях. И всяка верига на греховно поведение, навици, вредни навици, пушене на цигари, пиене на алкохол, блудство, прелюбодейство, пожелания и други подобни, всякакви вредни навици, изповядайте ги пред Бога. И Господи, ние искаме всеки такъв вреден навик да бъде разрушен чрез святата кръв на Исус Христос. Нека святата кръв на Исус Христос да ни измие и да ни освободи от всяка неправда, всеки вреден навик. В името на Исус освободи ни от грехове и ни давай откровение и мъдрост. Откровение и мъдрост. Говори ни чрез Твоите дарби, действай чрез Твоите дарби на това място. Освобождавай народа си от веригите на греховете и тъмнината. Нека да се молиме. Кажи: всяка тъмнина, която е в мен, да се махне в името на Исус. Всяка тъмнина, която е в мен, я изгонвам в името на Исус. Господи, да бъде светлина в мен. Господи, да бъде светлина в мен. Изпълни ме с Твоята светлина. Изпълни ме с Твоят огън. Изпълни ме със Святия Дух и с огън. Освободи ме от тъмнината. Исусе, Спасителю, освободи ме от тъмнината. Исусе, Спасителю, и всяка верига в мене да се разкъса. Всяка верига в семейството ми да се разкъса. Всяка тъмнина в семейството ми да напусне. Всяка тъмнина в работата ми да напусне. Всяка тъмнина в служението ми да напусне. Всяка тъмнина в името на Исус да се махне от мене. Освободи ме, Исусе. Изпълни ме със Святия си Дух. Нека да му кажем: ела, Святи Души, изпълни моят ум. Изпълни умът ми и мислите ми. Освободи ме, Господи, от натрамчиви мисли. Освободи ме, Господи, от контрол, манипулация. От умствен контрол ме освободи, Господи. Освободи мислите ми. Освободи мислите ми от съмнения, неверие, колебания. Освободи умът ми. Освободи ме от мигрена, от главоболие. Освободи ме, Исусе. Освободи ме от страх.
Освободи ме от всеки страх. Освободи ме от всеки страх. Господи Исусе, Ти си моят освободител. Освободи ме от страхове. Освободи ме от депресия. Освободи ме от депресия, Господи. Освободи ме от страх. Страхова невроза. Депресия. Освободи ме от всяка болест. Освободи ме от всяка немощ. В името на Исус. Сега сложи ръка на болното място и заповядай на болестта да се махне от тебе. Тази планина на болест да се махне. Кажи, заповядвам ти да се махнеш. Болест, махни се от мене. Болест, махни се от мене. Болест, махни се от мене. В името на Исус. Болест, вън от мене. Вън от мене. Заповядвам ти да се махнеш. Всеки дух, всяка болест, вън от мене, вън от тялото ми, вън от душата ми, вън от мене. В името на Исус приемам изцеление. С раните му аз съм изцелен. Той взе върху себе си моите болести на кръста. Той взе върху себе си моите немощни болки, за да бъда аз изцелен и да бъда свободен. Благодаря ти, Боже, за изцелението. Благодаря ти, Господи, за Твоето изцеление. В името на Исус аз съм изцелен. В раните на Исус аз съм изцелен. Благодаря ти за изцелението. В раните на Исус аз съм изцелен. Исус взе моята болест и ми даде здраве. Исус взе моята болест и ми даде изцеление. Слава на Тебе, Исусе. Благодаря ти за кръвта. Сега прилагам кръвта на Исус върху себе си, върху ума си, върху душата си, върху тялото си. Прилагам кръвта на Исуса. Има сила в кръвта. Побеждавам дявола чрез кръвта. Побеждавам дявола чрез кръвта. Исус се яви, за да разруши делата на дявола. Исус разруши делата на дявола. Исус разруши делата на дявола. Чрез кръвта си. Исус ме изкупи от проклятието, като стана проклет за мен, понеже вися на дърво. Исус ме изкупи от проклятието чрез собствената си кръв. Исус ме изкупи от властта на Сатана чрез своята кръв. Исус ми прости греховете чрез своята кръв. Исус ме оправда, направи ме невинен чрез своята кръв. Исус ме освети чрез своята кръв и ме отдели от Сатана. Исус ме изцели чрез своята кръв. Исус ме освободи чрез своята кръв. Исус ми даде живот чрез своята кръв. Исус ме благослови чрез своята кръв. Исус ми даде живот, изобилен и вечен чрез своята кръв. Исус ме развърза от клетките на смъртта. Исус ме освободи от бедност, мизерия, недоимък и дългове чрез кръвта си. Исус ме освободи от бедност, мизерия, недоимък, дългове чрез кръвта си. В името на Исус бедността да бъде разрушена. В името на Исус дълговете да бъдат разрушени. В името на Исус недоимъка да бъде разрушен. Господи, Ти си ми дал изобилен живот и
вечен живот чрез кръвта на Исуса. Крадеца, разрушителя и убиеца аз му заповядвам в името на Исус, вън от моя живот, вън от моя дом, всеки дух, който е дошъл за да краде, да разрушава и да убива, в името на Исус, вън от дома ми, вън от мен, вън от семейството ми, вън от работата ми, в името на Исус. Всеки дух на разрушение, кражба и смърт да се махне от мен и да се махне от дома ми. В името на Исус заповядвам ти, махай се, не те искам, вън от дома ми, вън от дома ми. Всеки дух, който носи болест в тялото ми или в дома ми, аз ти заповядвам в мощното име на Исус, махай се, вън, вън, вън. Всеки дух, който носи душевни болести, вън от мен, депресия, епилепсия, мигрена, астма, вън от мен, вън от дома ми, в мощното име на Исус. Тези, които имат болести, нека да приемат изцеление сега в името на Исус. Тези, които имат болести, такива двигателни болести, започни да движиш ръцете си, краката си, гръбнака си, смъмреме всяка болест в ставите, всяка болест в костите, в името на Исус, всяка болест в прешлините, дисковете и заповядваме вън от телата, всяка болест в костите, ставите, гръбнака, прешлините, вън, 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 заповядайте и вън да напуска, вън да напуска, вън да напуска. Бъдете изцелени в името на Исуса. Бъдете изцелени в името на Исуса. Всяка болест на двигателната система да бъде изцелена в мощното име на Исус. Лактите, раменете, коленете, краката в името на Исус да се раздвижат и да бъдат изцелени. Шиповете да бъдат стопени в името на Исус. Който има шипове да се стопят тия шипове в името на Исус, да се стопят тия шипове, раздвижи врата или което е там, което те е боляло, раздвижи. Тия шипове се заминават в мощното име на Исус. Шиповете се стопяват в мощното име на Исуса Христа. Приеми изцелението си. Тези, които имат проблеми с астма или бронхит, дишайте дълбоко. Заповядваме на астма и бронхит да ви напусне. Отвори устата и дишай дълбоко. Астма и бронхит излез в името на Исус. Вън, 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 вън. Астма и бронхит да напуснат в името на Исуса Христа от Назарет. Тези, които имат болести, така, вън, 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 дишайте дълбоко, дишай. Изхвърли тая болест от тебе. В името на Исус. В името на Исус заповядваме тия болести, болестотворни духове да се махнат. Болести на дихателната система, вън в името на Исус. Нека тази сестра да дойде да се помолиме за нея, дето каже там отзад. В името на Исус. Нека ела. В името на Исус. Каквото и да е. Да напуска всяка болест. Не гледайте нататък, гледайте към мене тук. Продължаваме да се молим. В името на Исус. Не дейте да не губиме помазанието. Идвай, сестра. Шикара бала фурба бара тиферибика. Огънят на Светия Дух. Огънят на Светия Дух върху вас. Огънят на Светия Дух. Кажи огънят на Светия Дух да дойде. Огънят на Светия Дух да дойде. Огънят на Светия Дух, Господи. Огънят ти да дойде върху мене. Тези, които имат дихателни проблеми в името на Исус, нека да бъдат изцелени, да бъдат изцелени в името на Исуса Христа. Алелуя! Дигнете ръце към Господа. Нека силата на Бога да слиза върху вас. Господ вече ви докосва. В името на Исус, Господи, нека тази сестра да бъде освободена.